Анталия Бизнес Уик 2024 е поредното невероятно събитие. Може да го запомниме с добрия хотел. Може да го запомниме и с новите знания, които придобихме. Но най-вече ще го запомним с това, че бяхме заедно с хора, които гледаме в една посока, хора, които мечтаеме за едни и същи неща и хора, които вървиме по един и същи път. Business Week Анталия 2024. За мен е поредният тимбилдинг, организиран от нашите лидери Ралица и Давид Златинов и Краси Гълбачев. Изключително приятелска среда. Много нови умения, които научавам благодарение на лидерите. И разбира се, прекрасно изкарване, както винаги. Ще запомня единствено с положителни неща. Кошните хора, които са организаторите, които го правят. От обученията в прекрасната зала, в атриума, които си правиме всяка сутрин, до изживяванията в басейна, в амфитеатъра вечерта, в разговорите с партньори навсякъде, в ресторанта. Така че то е едно цялостно комплексно изживяване. Екип Team Vision 21 е екипа, с който се чувстваме невероятно навсякъде, работиме заедно и се забавляваме заедно. За мен екип Team Vision 21 е, меко казано, моето второ семейство. Дори не моето второ, а по-скоро моето първо семейство. Елърния кръстосъл, като път ние да бъдем част от екипа. Така че екип Team Vision 21 е наистина едно общество от хора, които са тръгнали да постигат целите и мечтите си, с които работиме заедно навсякъде. За мен Team Vision 21 е нещо, което обединява семейство, обединява екип, обединява отбор, обединява общност и среда. И за мен е изключителна чест и удоволствие да водя този екип в тази посока на развитие, успех, благоденствие и просперитет. И вярвам, че всеки един от колегите, които присъстват на това събитие, ще имат много нови постижения и много поводи за празненства, именно защото са били тук. На партньорите, които все още се колебаят дали да стартират бизнес с LR Hilton Beauty, бих казала да не се притесняват, да направят първата крачка, да вярват в себе си. Да са последователни. Защо чакаш? Вече си закъснял. Не закъснявай повече. Те нищо няма да загубят, просто трябва да се сменят марката вкъщи. О, не дейте да се колебаете, хора. Всеки един ден ви носи ползи и ползи и ползи. Тук няма риск, в този бизнес няма риск. Но това наистина помага, хора, повярвайте. Всеки един момент вие отлагате своето здраве да бъде в най-добра форма. Хора, не се колебайте. Колебанието не води до никъде. Най-малкото пробвайте. И бих завършил с моя девиз. Бори се за това, което искаш, за да може един ден да кажеш: исках и имам.